Здравейте, маняци! Сега ще направя едно информативно клипче. Значи, 4 часа сутринта е, 4 поне при мен. И реших да прасна една информацика. Общо взето, то с прави. Копай. Те. За мап четвърката ще използваме нова коречи. Значи в момента сме стабилизирали работите, така че да няма проблеми. Днеска също няма проблеми. Единственият проблем са ни хакерите, като по този повод искам да кажа, че имаме нова античит за мап четвърката. Чува се дали го пусна днеска, всъщност мога го пусна днеска, за да се тества, за да не го пускам на мап четвърката, да остане някакъв файл и да се чудя какво да правя. Anyway, кора на map 4 разбрах, че е Butterbeep ще използват същия кор. Ами кора е доста добър за бюджет. За нисък бюджет, какъвто ние и повечето български сервери разполагат, тъй като това е България. Другото, което е, пожелавам успех на бъдъра. И така, сега, значи, ако цъкате там, сигурно ще разберете какво ще има и тук. Значи, едно от нещата, които ще има, ще е медик. Ако не знаете какво е медик, на всеки половин час ще мога да ревайвя приятел или който и да е, без да има лайфове, не е нужно да има лайфове, като може да ревайва хора от факшена си, да трейдва ревайв за айтеми, както правят в английските сървъри. Другото, което искам да ви съобщя е така малко неприятно за мап четвърката, няма да има клейминг лендове, сега ще обясня за какво става въпрос. Виждате, когато напишете, сега ако напиша 100% ще ми краши Майнкрафта, както и да е, клейм лендовете си, когато напишете в клейм ви дава една мутика или брадва и вие си селектвате, шифтвате и клеймвате, нали? Там за съжаление няма да бъде така, ще бъде като в Old Kohi, едва ли някой българин е играл в Old Kohi, горе за HCF, за практика можете цъкали. Значи, пишете си F claim и то директно ви клеймва един чък. Мисля, че ако напишете F claim 2 или 3 ще ви клеймне няколко чънка или просто пишете F autoclaim и клеймвате. Така, другото. F-хуто ще е къстъм, което ще рече ще има доста яки работи по него. Естествено цветни калъри пак ще си имате, ще има Citadel или Palace, както искате го наречете. Нещо като код, огромна постройка, която капаше 30 минути, не 15. Естествено наградите ще са повече. И така. Котовете ще си има, вече сме купили 4 кота. Нямаме доста работи, нямаме Spawn, World, End и Nether, но ще действаме. Специалните енчанти си остават, като ще се добавят нови. Реклемчето си остава, нищо друго, нека помисля. Съм сигурен, трябва да погледна. Фокус ще си остане също, фокус ще има, но за съжаление колидери няма да има, съжалявам за което. Но пък и колидери, аз не мисля, че е толкова важно. Важно е да няма лаг, фокус. Също така нокбака ще, ако си спомняте стария нокбак в практис. Това по-мънички няма да е каця да летиш на майната си, сега, защото го правим нали с плагинче. Зато и така се случва в момента. Но уверявам вече ще е къстъм, пък и дори да летите пак няма да е толкова голям нокбака. Казах, че има нов античит, че има някои нови подобрения. Също така съобщя, че сървъра мода е офлайн на 26, 27 или 28, не съм сигурен. Тъй като ще купуваме нова машина, тая заебаваме и купуваме нова, пак на същия хостинг естествено, просто с повече рами и по-нов процесор. Ако беше Intel i7, някакъв си там майната му, аз такива работи изобщо не му схващам. Малко, т.е. не изобщо. Повече RAM, по-хубав процесор, естествено по-скъпо. Но мисля, че ще се справим, естествено. Вие насъпортвате, ние си вършим работата. Преди да кажа някои работи за стафа, ще обясня, че ще се пуска Faction сервер, ако ще сте разбрали. И също така се пуска Skywars сервер задължително.
Но, тъй като обмисляме Skywars, да не е просто поредния Skywars, мислим да сложим MCMMO и някои други работи, които да са advantage, стига да имате лък. Така. Мисля, че не споменах в клипа, но канала ми вече не е Тамата PP, вече канала ми става официален на Wartic Network. Там ще се качват информации, Facebook страницата е много важно да я следите, изключително важно, там се правят 90% от информацията е там, доста по-лесно и бързо става, отколкото да качим клип. Също така скоро предстоят няколко giveaway-чета. Другото, което може би му да кажа, в Actions за момента се получава уникално добър. Закупихме спални Warzone, която Warzone-та се съчета с нормалния World уникално. Не знам как стана изобщо това нещо. Ще има евентчета, като крейтове, които ще падат около спална, когато ги обирате ще ви дават пари, спалнери и глупости. Но няма да е прекалено опнато, не си мислете, че ще е някакво опнато. MCMMO за Swords Access и така глупости няма да работи, за PP имам предвид. Освен боловете си остават. В Action също ще има къстъмичанти, но там ще са повече и ще са по-полезни. Какво ще мога да кажа? Енда ще си има трапове. Котове ще си има. Друго... За сега Лартика беше първия BG Faction сервер, доколкото аз си спомням, поне така знам, не съм виждал друг. И пак ще останем с... Говоря, като табнете или когато се биете с някой от вашия факшън, имената да са цветни, моят им да е зелен, алитата ми да са лави и така нататък. Друг български факшън сервер не съм го виждал. Това не е толкова много от полза, но е полезно при голям файт, тъй като знаете кой е вашия тим, знаете къде да идете. Много по-бързо може да се ориентирате, отколкото да зумвате, да гледате и така. Другото, което ще има е FWARP. Това не знам дали го знаете какво е. Аз също не знам доскоро какво е, но проучих горе-долу. За да сетнете FWARP, ще ви взима по 1000 от вашия баланс. Човека, който го сетне, всеки от офицер, включително офицер и нагоре, може да го прави това нещо. Може да сетвате варпа е във вашия клейм, като варп деле 10 секунди, на 10 секунди ви телепортва. Ето един бърз пример. Ако сет хомове някъде долу, а нагоре имате аутобривери или спаунери, просто пишете варп. Ако варе идват от тази страната, вместо да се телепортите до човека, който ви е казал, че варе идват, или да хомвате и да се мъчите, просто той сетва варп. И така може да вие вече да си измисляте. F-Fly, a.k.a. Faction Fly в териториите ще има, геймбъките ще има, макс алитата ще са 2, затова измислихме и да може да флайвате в на вашите алита териториите, за да може да има полза като дефендвате или правите трап или нещо от сорта. Мобултовете ще са едитнати, задължително. F-топа ще бъде едно от най-уникалните неща в сервера, няма да издавам за сега. И да, ще има супер много пъркове, като едно от нещата, които може би искаме да постигнем е как се прави българските сервери. Давам два примера с ранкове. Ето как, примерно, ние имаме Silver и Gold ранг. Silver ранка има едни пермишени, Gold има същите и 2-3 повече, което е адски безумно. Ще имат съвсем различни пермишени, бонус китове и всякакви такива простоти. Ще имам супер много работи, които ще се добавят, но проблема е, че аз нямам време. Става въпрос, Ванката не знае какви са ми идеите, пък и той също няма много време напоследък. Няма на кой да предам сървъра, но още малко ще стискам докато го правя всичко и после няма съм почти активен, тъй като имам лични работи. И да, благодаря, че изгледахте този клип. Цял нататък канала ще бъде на Wartic Network, тук ще се поства всичко. Facebook страница ще долу в описанието, в момента още течат 2 гивауея. Скоро ще има информация, ако се питате за поста във Facebook страницата Got Amnesia Coming Soon. И те лек ден ви пожелавам и чао!